Какво трябва да се направи, за да не попадне поредното знаково убийство в графата неразкрити? Говори адвокат Димитър Марковски. Добър вечер и добре дошли, адвокат Марковски. И това ли дело ще го видим в тази графа? На много знакови убийства. Аз не знам да има разкрити такива. Или ако има, вие ще ме поправите. Добър вечер на вас и зрителите. Да, вероятно е това да попадне в тази графа на неразкритите изключително тежки престъпления, за съжаление. Разбира се, да не тръгваме предварително с такова пораженческо становище. Според мен трябва да се положат изключителни професионални и целенасочени усилия по образуваното дело и самите действия по разследване да са много бързи, ясни и отчетливи, за да може евентуално малкото проценти възможност да дадат вероятността да се стигне до физически извършител, а оттам евентуално и да се стигне и до поръчителя на това тежко престъпление, защото това определено е поръчково убийство. Някои казват за стотици хиляди, ако не и милион, в нашото студио беше направено това твърдение. И много трудно ще се разкрие извършителя, поръчителя или, както чухте, Емануил Йорданов, може би някъде ще го намерят убит. За извършителя говоря. Възможно е. Почерка на това престъпление говори за професионална ръка, т.е. не е аматьорска проява на нещо, което не се е случвало, а доста добре организирано престъпление. Това са тези факти, разбира се, които са общо известни, нали? Защото никой от нас не познава самите материали от разследването до този момент, но почерка е професионален, това трябва да се каже на глас. А дълго ли е готвено според вас това убийство, когато говорим за професионалисти? Според мен става въпрос поне за месеци подготовка за това покушение. Защото се вижда, че са очевидно навиците на господин Алексей Петров са били проследявани много внимателно и са били анализирани, за да се избере точно този момент, в който да бъде дръпна спусъка срещу него и неговата придружителка, която също е пострадала по данните, да, които имам. Според някой дори тя е била мишена, но пък ако е била мишена, тя е оставена жива. Не ми се вярва. Съпоставяйки личността на Алексей Петров с неговата така спътница, която го е придружавала, очевидно, че акцента е бил изключително много върху Алексей Петров. Още повече, че и самия начин на прострелване говори за не евентуално за някакво сплашване, а за конкретно за физическо ликвидиране. Става въпрос за изстрел в главата. В главата, да. И има, нали, и втори по тялото, което е установено от аутопсията, това, което се разбра. Който всъщност си е ранил въпросната дама, която е била до него. Точно така. Колко важни, адвокат Марковски, са нейните показания за делото? Ми бих казал изключително важни или по-скоро решителни, защото на практика тя е единственият очевидец, който има някакви зрителни възприятия от стрелеца. Доколкото става ясно, е дала описание на неговото телосложение, на общи биометрични данни за физика, за облекло. Евентуално предполага се, че е бил маскиран, нали, което е естествено в тази ситуация. От камуфлажни дрехи до облекло на байкър и при двата вида е с маска на лицето. Точно така. Точно така. Което означава, че надали е са кой знае какви описанията този въпросен човек. Да, смятам, че... А ролята на бодигардовете? Тук е това интересен въпрос в самото разследване, да се установи тяхната роля при положение, че те са били на някаква дистанция, която на практика не им е давала никаква физическа възможност те да си изпълнят функциите на охранители. Тази дистанция, примерно от порядъка на 30 или 40 метра, означава, че практически господин Петров се е разхождал сам със своята спътница. Какво може да се направи от 30-40 метра, евентуално да се реагира на място? Още повече, доколкото успях да чета и в средствата за масова информация, имало и една двойка украински граждани. Това щях да ви питам, да, но сигнал е от един от техните телефони. Да, доколкото разбрах. Но мъж и жена. Жената, която е била с господин Петров, е ползвала тяхен телефон, за да... Това е странното, нали? Как това охраната, нали? Логиката на фактите говори за малко странно положение, нали? Самата охрана, която да не извести 112, да не се звънне веднага, да не се организира контакт, да не се изиска... Да не затича. Да не се затичат, да тя не е викала, видят на място. Така казват украинците, все пак.
това е да. Пак по разказ на хора, които не са ученици. Те казват, украинските граждани казват, че са отдалечили на разстояние около 30-40 метра, след като са чули изстрелите, върнали са се на място и там е нямало най-вероятно охраната, която е придържава господин Петров, което е означава, странно. Означава, че тя е била на повече метри, 500 и повече, за да не чуе изстрелите, очевидно, за да не чуе виковете евентуално. Очевидно става просто някаква много голяма дистанция от страна на охранителите. И това не поражда ли много въпроси? Ми много въпроси поражда. Това и вече... За делото, конкретно за делото. Да, вече е въпрос на разследване да се установят факти. Предполагам, че разследващите първите следствени действия, които са направили, да разпитат първо очевидката, нали, която е придружавала господин Петров, защото те са бързали да вземат някакво сведение, все пак, защото нейният живот е бил под въпрос, оглед вида и характера на огнестрелното и нараняване. И последствие вече работа най-вероятно с охранителите и тези украински граждани, които макар и да не са били преки очевидци на простреването, са били в района на самото местопрестъпление. И това ще ви питам, адвокат Марковски, знак за какво е това убийство? Някои привиждат началото на гангстерска война. Нещо, което беше опровергано от властите в петък. Вижте какво. Разбира се, личността на господин Алексей Петров беше в положението на от оса на дораснего. Той е така противоречива личност, но трябва да се каже и беше обществена тайна, че господин Петров разполагаше с изключително огромен ресурс от информация. И то за високопоставени български политици, хора в службите, включително и в групировките. Това беше един човек, който притежаваше едни огромни ресурси от информация за тези хора. Разбира се, посоките на разследването и не се ограничава разследването така по моя информация в някакви посоки. Тоест, разследва се във всички възможни посоки, включително и политическа следа. Господин Петров имаше, ай да не казвам активно, но имаше влияние на политическите процеси в държавата определено. Ако наричаме нещата с истинските им имена. Това е идеята да ги наречем с истинските им имена. Именно. Така че разследването до този етап не се ограничило в нито една версия, което е правилният подход, за да може край на краища и малкото възможности, които има, да се стигне до ръката с пусъка. Нали? Което казвате, че надали ще се стигне до ръката с пусъка. Лично и поръчителя на тази ръка. Песимистично настроен съм. Минаха известен период от време, не се открит труп на млад мъж, който да изплува или да излезе от някъде. Ако разбира се не е заровен, ако се върнем към хипотезата на колегата Йорданов, евентуално килъра може и да е прехвърлен и през граница. Моето лично мнение, че става въпрос за човек, който е нает извън пределите на Република България. Който не е българин. И най-вероятно според мен, ако е имало такава поръчка и тя е от чужбина, този човек най-вероятно вече въобще не се намира на територията на държавата. Сега ще ви питам, не сте погледнали делото, защото нямате достъп, но странно ли е, че от атентата от 2015 година, човека, който беше в затвора за този атентат, този въпросният украинец Роман, той е пуснат предсрочно, и то не малко време предсрочно, защото се бил поправил, беше някъде обяснението на делото пред мен. Това бяха точните думи, точният цитат, защото се бил поправил. И може ли да търсим връзка с това? Разбира се, убеден съм, че разследването няма как да не разпитат въпросния осъден за второто покушение срещу Алексей Петров. Но на мен ми се струва, че това е много малко вероятно, защото обикновено средите, в които се ангажира подобен извършител, надали ще повторя тази поръчка при лице, което очевидно се е провалило. Така че чисто в практически професионален план той не е изпълнил задачата, за която им е било платен. Но очевидно е пък, че той пък и все пак е бил лоялен и към своите работодатели в кавички, нали? Защото не се стигна до установяване на поръчителя на атентата през 2015 година. Нямаше никакъв напредък разследване в тази посока. Имало е някакви усилия да се установи, но те са приключени. Довели до нищо реално погледнато, след като е пресрочно освободен. До нищо. Така че съмнявам този гражданин да има някакво отношение. Най-вероятно трябва да се провери неговото алиби, т.е. къде се е намирал по време и място на извършване на покушението и въобще дали е бил на територията на държавата, дали е присъствал тук. Тези убийства много скъпо платени ли са и според вас какво може да стои в основата? Защото сам заговорихте за политическото влияние.
Бизнес влияние. Факт е, че това са високобюджетни поръчкови убийства, защото винаги, когато се приема поръчката от другата страна, се оценява лицето, срещу което ще се дръпне спусък и трябва да бъде ликвидирано. Господин Петров е една много, така да кажа, висока летва, когато става въпрос за такова поръчково покушение. Всички случаи, разбира се, няма окачен ценоразпис, нали, на този вид престъпление, но става въпрос във всички случаи най-малкото за 6 или 7 цифра на сума. А службите дали са направили някакъв пропуск? Изобщо такава информация хипотетично би ли могла да стигне до службите? Или е твърдо оптимистично това, което ви питам? Нали, разбира се, не в тази ситуация не е полезно винаги да демонизираме службите за сигурност, нали, които най-много лесно е да отправяме упреци от телевизионното студио, че някой не си е свършил работа. Факт е обаче, че очевидно някой не е обърнал достатъчно внимание на самите приказки на господин Петров, който според мен индиректно предрече своя финален край. В поредица от интервюта предходни периоди той съобщаваше за това, че знае, че е следен, че има към него определени интереси и така нататък. Тези изявления, те не са били голословни, при положение, че самия господин Петров борави с много източници за информация, знае пластовете как се движат, включително и в криминалния свят и така нататък. Може би тук малко е пропуск на институциите, за да не обърнат внимание на това, което се казваше. А негов личен пропуск? Ами очевидно... Не случайно с вас заговорихме за ролята и мястото на телохранителите. Малко според мене той е подценил, самия той също е подценил тази информация, която е стигала до него, защото въпросният ден, когато се е разхождал свободно в природен парк Витоша, просто това е била една доста неглижирана разходка от към тема сигурност. Да, и за това се говори, че било седмици наред. Да. Имал такъв вид разходки, походи или както искате го наречете. Да, да, за съжаление, той при положение парадоксално е, между другото, действително и това, което разговаряхте с колегата Йорданов, че все пак той е преподавател по сигурност, нали, а самия той, за съжаление, на обощара обувките са били скъсани, както се казва. Подценил е този риск, който е бил реален. А да търсим ли нещо общо? С вас сме говорили, помните ли, гостували сте тук след убийството на Кърл? Знаете, внезапната смърт на Ангел Христов. Ето сега не се знае и Петьо Петров, дали пък и той не е починал внезапно от инфаркт. Може ли нещо общо да търсим? Опита за покушение над Гешев? Може да се търси паралел между тия случаи, обаче това ще е дълбоко непрофесионално. И ще е спекулативно ли? Ще е спекулативно. Трябва да се съберат конкретни факти, за да се види има ли някаква корелация между тия престъпления. Определено тези хора, които, нали, изброяваме сега с вас, са фигури, които са известни в обществеността и в политическите и в криминалните среди. Винаги трябва да се търси някакъв паралел между тези събития, защото едното може да е полезно за другото и да се стигне до извършител на тия престъпления. Помните, той излезе именно след опита за покушение над Гешев да говори, да се отстрани Гешев, да си вземе отпуск. Помните ли тази серия от интервюта? Да, няколко интервюта. Да, спомня си. Това случайно ли е според вас? В никой случай не е случайно, защото медийното присъствие на господин Петров, вие сами знаете като опитни журналисти, че то е много откъсъчно във времето. Смисъл, дълго време мълча преди. Дълго време на сянка и изведнъж... Говорене. Да. И изведнъж се показва и публично започва едно публично говорене, че Гешев е изморен и трябва да си почива и че почерка на това нещо е така несериозен. Чисто от експертна гледна точка, той така го каза в интервюта. И на финала на нашия разговор, адвокат Марковски, как и в другите европейски държави, тези убийства дали са разкрити? Защо у нас такъв нищожен процент разкритите убийства? Каква е причината? Нали, пак казвам, да не тръгваме винаги с укор към българските служби, в редиците на които има изключителни професионалисти и хора с изключителен професионален капацитет, принципно трябва да си кажем на глас, че този род престъпления са изключително трудно разкриваеми.
Сега, чисто статистически, аз съм правил съм си за себе си такова проучване. В държавите членки на Европейския съюз процента на разкриваемост е малко по-добър от България. Да, и аз съм го проверила това, затова ви питам. Факт е това обстоятелство. Ето, ако искате, даже връщайки се назад във времето и в годините, видяхте примерно разстрела на Косио Самоковския, нали, в какъв период и в рамки беше разкрит от холандските разследващи власти и органи. Нали, все пак ставаше въпрос и тогава за български граждани. Така че, може би, това е въпрос на организация, на оперативен апарат, на по-добър ресурс, което може би малко покачва процента на разкриваемост. Българските криминалисти работят при едни много тежки и безобразно лоши условия. Трябва и това да го кажем. Там има липса на криминалистически консумативи, ако. Липса на добре подготвени лаборатории, които да работят. Това нещо оказва влияние на качеството на разследване и на разкриваемостта. Затова държавата, според мен, трябва да се акцентира, да подпомогне тия структури на разследването, които да бъдат добре обезпечени с техника и на необходим консуматив. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Иначе ще ги водим, нали? Този вид разговори. Адвокат Димитър Марковски, председателят на НЕР. Сега следват реклами и ви останете с нас.